Добре. Това беше първото дете, което ние като църква официално представяме на Господа. Готови ли сте сега за Божието Слово? Сега ще помоля Ваня да прочете пасажа, който ще разгледаме. Той се намира в 1 Коринтяни, 13 глава, от 1 до 3 стих. Ако говориш човешки и ангелски езици, а любов няма, аз съм станал ме, що съм ти, или химбал, що дрънка. И ако имам пророческа дарба и знае всички тайни и всяко знание, и ако имам пълна вяра, така че пламените предмествам, а любов нямам, нищо не съм. И ако предам всичкото си имане за прехрана на сиромаците, и ако предам тялото си на изгаряне, а любов нямам, каква полза? Слава на Бога! Бог да благослови Словото си. Нека да се помолим. Господи, благодарим Ти за Твоето Слово. Благодарим Ти за това, че отново можем да сме тук в Твоето събрание. Можем да се насърчаваме и назидаваме от Твоето Слово. Моля Те, отваря нашите духовни уши и очи, да можем да виждаме и да чуваме Твоите истини. И най-вече да знаем как да ги прилагаме в живота си, за да бъде живота ни трансформиран от Тебе. Молим се в Твоето име, Исусе. Амин. Бог да ни благослови. Имаме бъдещ певец в хвалението явно. В една църква за Великден направили театрална постановка за смъртта и възкресението на Христос и на Великден е поставили на градския площад. Актьора, който играл ролята на Христос, когато той тръгнал и понесъл кръста си към Голгота, тогава един от тълпата започнал да му се подиграва и да го обижда. И накрая актьора не издържал, захвърлил кръста, отишъл до шегаджията и му забил един умрук в лицето. След края на представлението, режисьора му казал: «Знам, че този човек ти лазеше по нервите, но ще трябва да те уволня. Просто не можем да си позволим да се държиш така, докато играеш ролята на Христос». Актьора казал: «Моля те, дай ми още един шанс. Следващия път, обещавам, ще се справя по-добре». И режисьор решил да му даде още един шанс. На следващия ден той отново понесъл кръста нагоре по улицата. И разбира се, завзека отново се появил. Актьорът се опитвал да се владее, но едва се сдържал. Стискал гневно и умруци и архада да се хвърли върху завзека. Накрая погледнал към него и казал: «Ще ми паднеш ти след възкресението». Понякога е трудно за тези, които изповядват християнската вяра, да се държат както подобава на християни. Ние се опитваме да се носим кръста, но ако някой не сложи кръста, както казваме, често губим търпение и се държим по начин, по който и света се държи. Но Библията ни учи, че ние трябва да сме хора, които демонстрират любов във всички наши взаимоотношения с другите. И Ефесяни 4 глава, 2 стих ни съветва да живеем с съвършено смирение и кротост, с дълготърпение, като се търпите един друг с любов. А Евреи 12 глава, 14 стих казва: «Търсете мир с всички и онова освещение, без което никой няма да види Господа». Не е лесно да обичаме всички, нали? Особено някои хора. Но доколкото е възможно, ние трябва да живеем в мир и в хармония с другите. Днес започваме една поредица от 4 проповеди върху 1 Коринтяни 13 глава. Главата на любовта в Библията. И аз съм нарекал тази поредица от проповеди: «Любовта е многоточие». И всеки път ще видим различни аспекти от Божията любов. И моята молитва е тези послания да ни помогнат да видим как Божието Слово иска да се отнасяме с другите хора. Днес ще разгледаме само първите 3 стиха, които прочетохме от 1 Коринтяни 13 глава. В последния стих на предходната 12 глава Павел прави преход към тези 3 стиха с думите: «А сега ще ви покажа един по-превъзходен път».
С други думи, ще ви говоря за най-добрия начин, по който можете да се справите във всяка ситуация, а именно това е начина, когато прилагаме любов. След което посочва, че любовта е по-важна от 4 други неща, които християните считат за важни. Децата, които работят с работните листи, можете да внимавате сега върху това, което ще кажа, защото тези 4 думички, които кажа, тези 4 неща са 4-те разбъркани думи с разбъркани букви най-долу във вашия работен лист. Така че внимавайте и се опитайте да познаете кои са тези думи. Първо, в стих 1 Павел казва, че любовта е по-важна от духовните дарби. В първи стих се казва, ако говоря с човешки езици и ангелски езици, а любов нямам, аз съм станал мед, що звънти или кимвал, що дрънка. На Петдесетница, когато Петър проповядва първата благовестителска проповед, Бог даде на апостолите дара да говорят езици, които никога не са учили, за да може тези, които са дошли на празника, да разбират това, което Бог иска да им каже. Но тук в Първо Коринтяни, Павел казва, че ако Бог му даде дарбата да говори всеки човешки език и дори небесния език на ангелите, но няма любов, той би бил само звънкяща мед или дрънкащ кимвал. Какво иска да каже с това Павел? През първи век, пред хода на повечето езически храмове, имало голям гонг или чинели. И когато хората идвали да се покланят, те ги удрали, за да събудят боговете, които са заспали, за да може тези богове да чуят техните молитви. Тоест, Павел казва, че дори да може да говори с най-голямото красноречие на всички езици, които съществуват. Но, ако няма любов, живота му ще е толкова безсмислен, колкото и нелепото удрене по гонг с цел да събудиш несъществуващи богове. Както виждаме, любовта е по-важна от духовните дарби. След това в втори стих Павел казва, че любовта е по-важна от знанието. Първо Коринтяни 13 глава 2 стих казва, и ако имам пророческа дарба и зная всички тайни и всяко знание, а любов нямам, нищо не съм. Павел казва, че дори да знаеш всичко, да си специалист по микробиология, по филология, по медицина, по психология и по всяка друга логия, но нямаш любов, тогава ти нищо не си. Защо? Защото, както казва пак Павел, в 8 глава, 1 стих на същото това послание, той казва, знанието възгордява, а любовта назидава. Знанието е важно и всички много добре знаем това. И ние, като църква, не отричаме знанието. Днес ние знаем много повече, отколкото преди, но е мит, че образованието ще промени обществото. За да се промени обществото е нужно какво? Първо промяна в сърцата на хората. Ние се нуждаем много повече от любов, отколкото от знание. Трето, Павел казва, че любовта е по-важна от вярата. По-важна от дарбите, по-важна от знанието, по-важна от вярата. Той не казва, че вярата не е важна. А че любовта е още по-важна. Забележете какво казва във втори стих. Ако имам пълна вяра, така че планини да премествам, а любов нямам, нищо не съм. Каква вяра имаш ти? Вярваш ли, че триединният Бог е Твореца на този свят? Че Исус Христос е Божият единороден Син, който дойде на света, живя безгрешен живот, умря, за да прости греховете на теб и на мен и след това възкръсна? И вярваш ли, че сега Той е дясно на Отца, че е приготвил място за нас, че царува над нас, че се застъпва за нас в молитва, както говорихме миналия път. Вярваш ли, че един ден Той ще се върне, за да съди света. Ако вярваш във всичко това, тогава радвам се за тебе. Но Библията учи, че ако вярваш във всичките правилни неща, но нямаш любов, ти си нищо. Дори вярата нищо не струва, ако не е подплатена с любов. Помните ли си притчата за добрия самарянин? Какъв беше проблема на свещеника и на левита? Нямаха любов. Точно така. Свещеника и левита имаха вяра, но те нямаха любов.
И Павел казва, че когато нямаш любов, ти не си нищо. Свещеника и левита просто отминаха от другата страна на улицата, без да помогнат на ранения човек. Галатяни 5 глава 6 стих казва: понеже в Христос Исус нито обрязването, нито кое? Необрязването имат някаква сила, а вярата, която действа чрез любов, тя е тази, която има сила. Вяра, която действа чрез любов. 1 Коринтияни 13 глава 3 стих. Четвъртото нещо, което Павел казва, е, че любовта е по-важна от щедростта. Любовта е по-важна от щедростта. Вижте какво пише в 3 стих. И ако раздам всичкото си имание за прехрана на сиромасите, и ако предам тялото си на изгаряне, а любов нямам, каква полза? Забележете, че Павел не каза, ако дам 10% от всичкото си имание, той каза, ако дам всичките си спестявания, ако дам цялата си спестовна книжка, пенсионната си, застраховка, апартамента, колата и вилата, ако ги раздам на бедните, дори ако жертвам себе си, тогава пак няма никаква полза, ако нямам любов. Щедростта сама по себе си е нещо добро, но само щедрост не е достатъчна. Ние непрекъснато срещаме бездомни хора, просещи хора по улиците. Тук в църква също са идвали да просят. Дори веднъж ми се обадиха по телефона от друг град, за да помогна на някакъв човек. Има и най-различни каузи, които събират средства за хора в нужда, за деца, които са инвалидизирани и така нататък. Българската Коледа и други кампании се водят. И това са добри каузи. Но защо даваш? Защото пастора казва, че даването е нещо добро, или защото се чувстваш виновен, ако не дадеш, или защото искаш да впечатлиш другите, или защото искаш да впечатлиш Бога. Ако давам само разчитайки, че ще бъда облагодетелстван, без да имам любов, тогава даването е напразно, казва Павел. То трябва да е мотивирано от любов. Любов към Бога и любов към хората. Следователно, Павел казва, че любовта е по-важна от дарбите, тя е по-важна от знанието, тя е по-важна от щедростта, тя е по-важна и от вярата. От всички тези хубави, прекрасни неща. Очевидно, любовта е много важна. Може би по-важна, отколкото сме мислили. Исус каза в Йоан 13 глава 34 стих: нова заповед ви давам, да се любите един друг, както аз ви възлюбих, така и вие да се любите един друг. Забележете, че това е заповед, не е предложение. Бог никога не ни заповядва да направим нещо, което не можем да направим. Светът ни казва, че любовта е нещо, което просто се случва. Просто е и така от само себе си. Ти се влюбваш до уши така внезапно, както се спъваш в някоя щупена плочка на улицата и се оклепваш след това в кълта до уши. Не си го планирал, то просто се е случило. В една стара песен на Елвис Пресли се казва: не мога да не се влюбя в теб. Друга песен пък казваше на времето: не съм вярвал, че мога да обичам така, но ето, случва се сега. А пък в една трета песен се пее: обичам те. Как се казваш? Не е много дълбок текста, нали? Днес всеки втори брак в България завършва с развод. Но статистиката не казва още колко семейства живеят разделени без брака формално да е разтрогнат. Просто единият решава, че повече не може да обича другия и си тръгва. Това е представата на света за любовта. Библията обаче получава, че любовта е нещо, което можем да контролираме. Бог ни заповядва да се обичаме един друг. Това означава, че ние можем да вземем решение да обичаме даден човек. Любовта не е чувство, тя е глагол. Любовта е действие. Любовта е акт на волята. Що за любов е това? Филипяни 2 глава 4 стих. Не се грижете всеки само за себе си, но и за другите. С други думи, това е жертвоготовна, състрадателна любов. Любовта, с която Исус ни възлюби. Какво означава да показваме такава любов към другите?
първо започни с твоето семейство. Ти трябва да обичаш съпруга си или съпругата си повече от всичко друго след Бога. Да си по-мил, по-нежен, по-внимателен, отколкото до сега си бил. Дори и тя или той да се държи с тебе като с идиот, пак трябва да показваме такава любов към тях. И след като се научим да обичаме така съпруга си или съпругата си, ние трябва да разширим кръга, започнем да се отнасяме по същия начин към децата си, към нашите родители, нашия свекър, свекърва, тъст, тъща. И след това трябва да разширим още повече кръга, да започнем да се отнасяме по този начин към нашето църковно семейство и към света. Исус казва в Йоан 13:35: по това ще познаят всички, че сте мои ученици, ако имате любов помежду си. Така света ще разбере, че посланието на Исус е истинно. Известният южноафрикански борец за правата на човека и англикански епископ Дезмън Туту е казал: Божията мечта е ти и аз и всички ние да разберем, че сме семейство, че сме създадени за съобщност, за доброта и състрадание. А Алберт Айнщайн добавя: нашата задача трябва да бъде да се освободим, като разширим нашия кръг от състрадание, така че той да включва всички живи същества, цялата природа и нейната красота. Ако наистина се обичаме един друг така, както Исус ни възлюби, ние трябва да имаме същото състрадание към хората, което имаше Исус. Бил ли си някога толкова въвлечен в нещо, че напълно да си се идентифицирал с него? Да състрадаваш означава именно това, да се чувстваш, да участваш в нечий живот, да чувстваш това състрадание. Състрадателният човек е човек, който се задава въпроси като: какво ли е да си дълбоко наранен и да нямаш с кого да споделиш? Какво ли е да си болен и да знаеш, че не можеш да се излекуваш, а толкова много ти се живее? Какво е чувството да си инвалид? Как се чувстват тези хора? А как се чувстват хората, когато са малцинство? Какво е мъжът ти да се напива и да те бие? Какво означава да не се разбираш със съпруга си в най-важните неща? Загрижени ли сме за товара, който хората носят? Готови ли сме да носим този товар заедно с тях? Точно това има предвид Исус, когато говори за това да обичаме другите така, както Той обича нас. Състрадание, практикуване на любов, акт на волята. Един мисионер отишъл в Индия, но тук му започвал да учи езика, когато се разболял от туберкулоза и трябвало да бъде приет в болницата. Хигиената в болницата не била на висота, имало много пациенти и било трудно. Но мисионера решил да направи каквото зависи от него, взел със себе си християнски книги и брошури и се опитал да свидетелства на пациентите. Но това било трудно, защото още не знаел добре езика и той се обесърчил. Никой не вземал от неговите брошури, никой не слушал това, което казвал. Поради болестта си той знал, че ще бъде там дълго време. Но как щял да бъде мисионер в страна, в която никой не иска да го слуша? Заради туберкулозата си, всяка нощ в 2 часа той се събуждал от хронична кашлица. И когато се събудил една нощ, забелязал от другата страна на редицата между леглата старец, който се опитвал да стане от леглото си. Той се свивал на топка и се засилвал, но така и не успявал да стъпи на крака. Бил твърде слаб. И след няколко опита старецът се отпуснал и се разплакал. На сутринта мисионера разбрал защо старецът е плакал. Той се опитвал да стане, за да отиде до туалетната, но нямал сили за това. Леглото му било цялото в екскременти и във въздуха се носила миризма. Другите пациенти се присмивали на стареца. Медицинските сестри дошли да почистят леглото и също били много груби с него. Една от тях даже го зашливила през лицето. Старият човек само лежал и хлипал. През следващата нощ, около 2 часа, мисионера отново се събудил от кашлицата си. Погледнал през пътеката и видял, че стареца пак се опитва да стане от леглото.
Макар и неохотно, мисионерът успял да стане, отишъл до леглото на стареца и помогнал да се изправи. Но той бил твърде слаб, за да върви, затова мисионера го вдигнал на ръце и го понесъл като бебе. Той бил толкова лек, че не било много трудно да го носи. Занесъл го до туалетната, която представлявала една дупка в подъра. Застанал зад него и го държал, докато той се погрижи за себе си. След това го занесъл обратно до леглото му и го сложил да лежи. Докато се обръщал да отиде до своето легло, старецът протегнал ръка, хванал лицето му, дръпнал го по-близо и го целунал по бузата. И казал нещо, което вероятно означавало благодаря. Когато се събудил на следващата сутрин, до леглото му имало пациенти, които чакали да се събуди, за да го попитат дали могат да прочетат от литературата, която е донесъл. Други задавали въпроси за Бога, на който той се покланя, и за неговия син, който е дошъл на света, за да умре за техните грехове. През следващите няколко седмици мисионерът раздал цялата литература, която бил донесъл със себе си. През месеците, докато бил в болницата, много от пациентите, лекарите и медицинските сестри приели Исус за свой спасител. Какво направил той? Той не проповядвал никаква проповед. Дори не можел да комуникира добре с хората. Не можел да ги убеди с красноречието си, нито да им покаже нещо, с което да ги спечели. Той само пренесъл един стар човек от леглото до туалетната. Всеки може да направи това. Някой е казал, хората няма да ги е грижа колко знаеш, докато не узнаят колко много те е грижа. Няма да ги е грижа колко знаеш, докато не узнаят колко много те е грижа. Има един по-превъзходен път. Това е пътя на любовта. Любовта, която е акт на волята, не чувство. Твърдо решение да обичаш, не романтично влюбване. Тази любов е пътя на Исус Христос. Ако си дошъл тук и не познаваш Исус като пътя, истината и живота, тогава аз те призовавам да отговориш на Неговата покана. Да дойдеш при Него, да познаеш този път. Защото Той отправя покана към всички нас. Да познаем пътя, истината и живота. И да преживеем тази любов, която е акт на волята, а не чувството.